започнаха да се изнервят, да крещят, да снимат. Новия хотел, който нямам търпение да ви покажа, защото ще бъде брутален. Тук съм изяла повече паста и пица, отколкото бих изяла, ако съм в Италия. Като намериш нещо хубаво, ходиш да си го взимаш пак и пак и пак. И ето, аз пак съм изгоряла. На сега да са ни лепнали поне 2-3-4 глоби. Здравейте, казвам се Дора. Добре дошли в моя YouTube канал. Ако сте нови или просто все още не сте се абонирали, може да го направите сега. Така също участвате и за giveaway, с който може да си спечелите почивка за двама в България, защото когато направя 10 000 абоната тук в YouTube, ще изтегля един от тях. В момента се намираме в Северна Гола, стегнали сме багажа и изчакваме мъжа ми да намери адекватно такси, с което може да пътуваме 2 часа. 2 часа, защото отиваме в Южна Гола. Наели сме си бунгало в Агонда. Агонда е една от туристическите места тук, така че съм силно обнадеждена, че там ще бъде по-добре отколкото тук, защото тук просто вече почвам да не мога да се побирам в кожата си, просто не ми харесва. Но не е толкова зле, просто не е моето любимо място и аз не бих се върнала. Надявам се с тези видеа вие да може да си прецените и да си решите за себе си, вие бихте ли дошли на такава почивка или не. Сега, може ли да кажеш какво се случва с такситата, защото днес от цял ден си в някакви преговори с някакви хора? С такситата е много сложно, вляза в някакви фейсбук групи, където е точно за тия туристи в Гола и като цяло търся имена, номера на бакшиши. И общо взето, някой ми казва 4500, други ми казва 4300. Чакай, 4500 колко пари са? Около 90? Не, аз знам, към 100 лева. Други ми дават 4300, други 4. Сега намерихме един за 3500, която е най-ниската цена и могат да наземат от хотела и да ни оставят до другия хотел. Но в момента пак, аз бях казал и преди, има едно приложение, което се опитвам да вляза в него и да мога да платя там, тъй като всъщност там цените са нормални и вместо 3500, колкото аз успях да спазаря, там ще бъде 2300, което също е нормалната цена. Тоест има разлика от около 25-30 лева. А ние с приложението преди това имахме проблем, защото нашето плащане не минава. Сега какво решение намери? Ами сега намерих решение, че реално един мой индийски приятел, колега, всъщност опитваме с неговата карта да депозираме и след това вече ние да си плащаме кеш. И сега ще видим какво ще стане, но просто това приложение е много бъгаво. За разлика от всичко тук. Да, мисля, това пак не работи както трябва и така. Еми, айде, дано, че стана време за чекаут. Те ще построят сградата докато си тръгнем. Те така без машини няма да я построят скоро. Да, да. То тук си... всеки е тесен специалист. Казвам всеки е тесен специалист, защото за всяко едно малко нещо си има човек. Примерно в предния хотел, където бяхме в Хаят, нямаше спасител на басейна. Но има човек, който идва и ми носи книга, на която да се разпиша, че ще бъда внимателна. Няма спасител, но този други е постоянно там. В офиса на Станислав има човек, който работи в асансьора. Ако случайно заседне. А натискаш ли ви копчетата? От време на време. От време на време, но ако заседне, той е там да окаже първа помощ. Така че просто са супер тесни специалисти. Какво стана? Еми, колегата успя на него телефон да добави да има метод и сега ние вече той ще ни даде такси на нас, дистанционно, нали? И ние ще платим просто в таксито. За 2300? Да. Велико. Качихме се. Дойде шофьорът и ето вижте, 2 часа. Още имаме да пътуваме до следващият ни хотел. И понеже багажника е супер малък, вътре имаше някаква, предполагам, газова бутилка. Сложихме един кофър отзад, а пък аз съм в компанията на втория, пък мъжът ми е отпред. Искам да кажа, че тук ме стана някакъв проблем, защото когато този човек дойде да ни вземе, нали, този човек се увикнахме през приложението, и той дойде да ни вземе пред хотела, в момента в който започнахме да си качваме багажа в колата, всички останали шофьори на таксита дойдоха и почнаха да се изнервят, да крещят, да снимат. Снимаха него, снимаха номера му и не знам каква е драмата. Просто не знам. Ама ние ще му оставим бакшиш за причиненото неудобство, защото наистина беше супер неприятно и ненормално това да се случва. Всеки може да се викне такси откъдето си иска, в крайна сметка. Щом го има това приложение, по принцип ние го научихме от летището. Така че не би трябвало да е нелегално или нещо такова. Не знам, просто явно и ние както ние търсим, ако може да си дадем на половината цена,
нали, за да не плащаме тази, която те ни предлагат. Те, по, те пък гледат по обратния начин. Защо да дадем някъде на половината, като може да дадем при тях двойно? Този ап може да си тракваш, нали, къде ти е таксито, виждаш предварително колко ще струва, виждаш колко време ще е. Смисъл, много по-добре за някакви туристи да върнеш телефона си и да знаеш какво се случва. Е, да. Да се качиш в някакви рандом пичове. И реално те рандом пичове, те искат просто, нали, да изкарат пари. Ме е ясно, това е идеята. И просто работа е там, че не харесват те, които са с аповете, защото реално този ап е от правителството един вид. Така ли? Да. А то за това реално е може би трудно за нас туристите да си го букнем по-скоро, така ли? Да, по-скоро нашите карти не работят, защото нашите банки са тъпи. Почва се с хейта. Това е друга тема. Да, еми добре, в крайна сметка сме с тази кола и е приятно, хладно, 10-10. След 2 часа сме на новия хотел, който нямам търпение да ви покажа, защото ще бъде брутален. За него най-много се вълнувам. Вижте една магистрала, 4 ленти без дупки. Можете ли да се представите? Защото на мен ми е трудно, въпреки че го виждам. Пристигнахме. В момента се чекираме, това е колата, която ни докара и това е супер сладката рецепцийка. И вижте натам как е. Нямам търпение да видим бунгалото. Ето това е нашата виличка. Просто изглежда супер сладка и просторна между другото отвътре. И сме точно на плажа, което е много добре и няма жив човек на този плаж, не знам защо. Но на мен ми допада, поне за сега. Предпочитам Южна Гола пред Северна Гола. А това тук е портата ни, трябва всеки път да я затваряме, защото кравите влизали и изяждали растенията. Проблемите на местните. И време е да ви направя и room tour. Така се отваря нашата портичка. И вътре имаме стая, там имаме хладилник. Отгоре си има такава перка, която ще ни прави вятър. Освен, нали, климатика. Това са ни багажите тук. Някакво гардеробче. Окей. Имаме си голямо огледало. Здравейте, здравейте. И имаме баня. Оп. Която е... Ох, съжалявам. Която е открита. Вижте. Хелло! Абе, не е лошо да ви кажа за сега, съм доволна. Тук са ни оставили някакви неща, четки за зъби, това предполагаме сапунче, туалетна и душ. Еми, 10 от 10, имаме си вътрешна градина. Много яко. И понеже е 3 часа, до сега нищо не сме яли, идваме директно в колко... Колко нест? Колко не е Стагонда, това е заведение, което ни препоръчаха от хотела. Разгледах менюто, имат паста, така че тук ще хапнем. Изглежда приятно. Опа, Бекито дойде при мен, веднага ме намери. Малко е пораснала, ма добре я хранят. Мани, душичка. Хайде да ни пречим да се... Хапнахме. Тук съм изяла повече паста и пица, отколкото бих изяла, ако съм в Италия. Обаче това са сигурните опции, които няма да бъдат люти и мога да ги ям, ще ми харесат. И сега се разхождаме да ми слегне малко храната. И като първи впечатление искам да ви кажа, че тук е доста по-чисто. Не е най-чисто място на света, естествено, но е много по-чисто. И това момче не спира да ме врънка, защото нон-стоп има някакви... Клас за... Как се казва cooking клас? За готвене. Такова, курс за готвене. И там вика, айде запиши се, айде запиши се. Ма то през 5 минути има такава табела и той през 5 минути, айде запиши се. Oh,
се вече към нашия хотел, след като седнахме да се охладим и да пием по нещичко. Аз най-накрая пих първото си кафе за деня, ама след като първото ми ядене беше в 4 часа, някак ми се струва и логично първото ми кафе да е в 6 часа. Той ден е такъв и е много приятно, защото се прибираме по залез слънце и е много готино. И сега искам да ви покажа едно нещо. Като запазвахме тук, много се чудех между ето тези къщи и вилите в крайна сметка, които избрахме. Защото тук това се казва The Shore Agonda, а нашите, които са The Beach Coast Agonda, са малко по-нататък, в края на плажа се намират. И много се чудех кое от двете да избера. Първо се бях спряла на тези, те имаха оценка около 9 мисля в Booking, ще ви покажа тук на скриншот, защото сега не помня. И струваха около 250 лева на вечер. А пък другото място, което открих в последствие, там оценката беше по-висока от тук, а цената беше по-ниска. Там реално спим за 130 лева на вечер и аз много се чудех дали реално има значение тук цената, защото в The Shore имаше много по-малко коментари от предишни посетители и оценката беше по-ниска. А там, да, има много повече коментари, оценката е по-висока, но пък цената е много по-ниска. Това е буквално на половината на тази цена. Нали тук 250 лева, там 130 на вечер. И много се чудех, много се чудех, много се чудех. И накрая пък в крайна сметка пробвахме нали, това място, което избрахме. И съм доволна да ви кажа, така че не винаги цената определя качеството. Определено за сега Южна Гола много повече ми харесва. А на теб? И на мен също. То главната разлика между Северна и Южна Гола е, че в Северна е по-парти, докато в Южна Гола е по-спокойно и плажовете са по-хубави, което е много важно за нас. Така че и на мен Южна Гола ми харесва повече за сега. Сега отиваме на вечеря. Прибрахме се, изкъпахме се. Нищо, че след 5 минути пак сме полни. И отиваме в един вегетариански ресторант. Да. И също така в миналото видео бях питал кое от местата повече ви харесва. Така че кажете кое ви харесва повече. Онова, което беше с голямото студио в хотела. Той го избира или това, което избирах аз? Да, или тази вила. Вие на какъв тип почивки предпочитате да ходите? Такива, които са апарт хотели или такива, които са вили? Тази! Всички ще кажат за тази, защото е много яка. Тя дори е на плажа. И отвън на балкончето си имаме шезлонги. Да. Т.е. утре като стане, аз директно мога да се плесна и тук на шезлонга. И въпреки, че между другото тук водата не ме кефи много, защото първо имам вълни, второ ми се струва леко мръсно и не съм сигурна, че бих влизала в Арабско море, когато се пека тук отпред на балкончето и ми стане горещо. Ето ми я банята, отивам, къпя се и продължавам с печенето, което според мен е 10 от 10, докато на предишното място плажа беше на 20 минутки от хотела. Готов ли си? Да. Айде. Ето, тук ще вечеряме тази вечер. И така изглежда пътечката, по която дойдохме. Както виждате, е доста осветена. А тук има романтична атмосфера. Ето, какво ще вечеря моето момче? Аз ям всичко. Всичко? Това съм се поръчал всичко. А за мен има салата с киноа, тофу, манго, авокадо, едамаме, краставици. Всички неща, които ям на едно място. И киноа, да. И тук какво са това? А, някакви сощчета. Подарявам ти ги. Те най-вероятно са люти. Това е джинджифил, това сигурно е люто, това не знам какво е. Но не е за мен. И едно десертче да си подсладя душичката с манго и кокос. Добро утро от следващия ден. Снощи не съм снила, защото малко ми се вдигна адреналина. Като се прибирахме, две крави се биеха на пътя. Тях не им пукаше естествено за мен, но това не ми пречи да се стресирам. Та се прибрахме и слегнахме. Нищо интересно общо взето, което заслужава да ви покажа. И днес се чудим какво ще правим. По принцип искаме да отидем на Паулем Бич или Паулем. Как ти дай? Ще го напиша, защото не съм сигурна как се казва. Което е на 11 км. И вместо този път да си взимаме такси, искахме да си вземем велосипеди, за да може да си караме и като видим най-вероятно маркет, да спрем да си купим плодове, защото това е нещо, което правихме в Тайланд, а тук не го правим, а аз много обичам плодове.
Но за момента казаха, че нямало велосипеди под наем, така че сега се пускаме към заведението, където седнахме вчера да гледаме залеза, защото там правяха много хубаво кафе, да ви кажа. Това тук е, може би, първото ми хубаво кафе, нито в Хаят кафето ми харесва, ще е нито в Северна Гола кафетата, които сме пили, също ми допадаха, но това вчера беше попадение, така че като намериш нещо хубаво, ходиш да си го взимаш пак и пак и пак. Отиваме там да пием сутрешното си кафе и после ще му мислим какво ще правим. После великият план за освобождението на Индия ще бъде измислен на това кафе. Да. Тук плажовете са доста чисти. През цялото време, в което се разхождахме, нямаше буклуци, дори много митички нямаше, само много малко, ето такива рапанчета и малки камъчета, и си взех едно за спомен. Празно е, няма нищо, спокойно. Поръчах си закуска авокадо тост, като изрично казах без лук, без черен пипер и без да е люто, и определено мисля, че това е нещо, което ще ми хареса и ще бъде добър старт за моя ден. Да не види нещо и той си поръча за ядене, обаче този човек винаги знае какво да си поръчва, защото неговото изглежда по-добре от моето. Отказахме се от колелетата, защото е прекалено топло и отиваме с рикша. Специално добре дошли на Паулен Бич. Искам да видите пясъка, както и на нашия. Няма никакви боклуци. Тук таме може да се намери някоя мидичка, някое камъче. Водата е чай. За първи път виждам толкова топла вода. И ето го, ето е плажната ивица. Отстрани си има местенце за спане. Пред тях барчета, шезлонги, чадъри. Добре. Ние сега ще се разходим до края и след това ще се върнем и ще си изберем къде да се настаним. От всички заведения избрахме това. Куба. Where time takes a break, с две удивителни, защото една не е достатъчна. Но изглежда доста готино, ето палмички, отдолу бели чадърчета, даже и техни хавлии. Топ, да, тук е супер. Приключихме с плажа и уж седяхме само под чадъра и ето аз пак съм изгоряла. Как е възможно това, не знам. Всеки път на всяка почивка аз да изгарям, все едно съм първият човек, който слънце не е видял. И то си стана време пак за хапване и идваме в Healthy Heaven. Да ядем нещо здравословно. За следобедна закуска. Дойдоха напитките ни, ти какво си взе? Микс от плодове. Микс от плодове, за мен е хепи коконът. Едно щастливо кокошче. Ето я и храната ни, авокадо тост за мен. Вижте колко богат изглежда. Леле, много обичам да ям такива неща. Дори вкъщи, като съм си ги ям, и това ми е любимата храна. А вижте, мъжа ми какво си е поръчал, някаква салата. Салата ли е това? Да, в азиатски стил. Салата в азиатски стил. Има гъби и кашу и разни други. А наодолу е с нудли. Добре, бон апети! Мисля, че за първи път си поръчваме десерт, който изглежда по този начин. Е някаква огромна порция, която сега ще си поделим. И да, изглежда като за детски рожден ден. Не
нещо се случва, но не мога да разбера какво. Някаква машина носят. Дори и кравите чакат мега спокойно. Ей, да не се изакаш. Не! Цялата ти работа такава. Мисля, че това е някаква летателна машина. Даже както виждате, има и полиция, тези дами в розово. Те са Pink Force, розова сила. И явно са тук, за да пазят или не знам, но ще бъде интересно да гледаме. Ето и кравичките и те гледат. Между другото, това да не се движим тук с мотор ни спести доста пари, въпреки че даваме много пари за таксита. Имайте предвид, че тук навсякъде има супер много полиция и нон-стоп се спират някакви мотори, така че ако бяхме и ние с мотор, до сега да са ни лепнали поне 2-3-4 глоби. Хайде, прибираме се към нашата величка и само искам да ви кажа, че в този комплекс може да си наемете и бунгало, което няма изглед към морето. Те са малко по-евтини от нашата, но ние държахме поне тук да бъдем на първа линия на плажа и затова платихме повече, за да имаме този изглед към морето. Но тези тук също са много готини, защото се едно си в джунглата и те ми допадат. Събра кучетата пак, всички кучки са покрай него. Какво толкова намират в него, много го харесват. Всички навсякъде, всички животни се лепват за него, все в краката да му спят. Много го харесват. Айде, говоря с тия с животни. Мили хора, време е да сложа в край на този влог, защото деня приключи. Ние сега ще хапваме и после ще си лягаме. Храна си поръчахме от това заведение, където обядвахме вчера. Колко нест? Колко нест? Ела да кажеш. Ела, какъв бандит си, какво ти се случи? Ами тъй като искам да платим с карта, тук доста често посттерминалите им дават някакви засечки. И сега човека даде с посттерминала, около 10 минути се пробваше да го оправи, в крайна сметка не можа. Вика, ще се върна после и той явно нещо се планира и си забрави телефона. Ние си взехме, вместо да ходим да ядем в ресторанта, си взехме просто за вкъща да ядем. Не стига, че не платихме, ами получихме и бонус телефон. И сега човека си забрави телефон и предполагам той ще се усети след някакво време и ще му го върнем. Може и да не го върнем. Може да го пускам в OLX. Няма. Те са много готини от това заведение, много ни гледат. И да, надявам се този влог да ви е бил интересен. Искаш ли нещо да кажеш? Не, просто гледам. Добре. Надявам се този влог да ви е бил интересен. Ако е така, дайте по един палец нагоре и се абонирайте за YouTube канала ми, защото предстоят да излязат още 2 видеа от Индия, ако всичко е наред. Може да станете члени на канала, ако искате да ме подкрепите и да се присъедините към моя Patreon, който ще ви оставя долу в описанието. Между другото, долу в описанието ще намерите и линкове за тази вила и за предишната. Да. Да, и да, а когато направя 10 000 абоната тук в YouTube, ще изтегля един от тях, на който ще направя подарък, почивка за двама в България, така че абонирайте се за канала ми, защото мога да ви пратя на почивка. Това е прекрасен подарък, може да си печелите малко време за ваш и вашата половинка, приятел, майка, който вие прецените, че ще вземете с вас. Може да ме последвате и в Instagram, където съм ежедневно активна. Вече имам създадени 2 хайлайта, един от Хайдерабад и един от Гола, където запазвам всички сторита, които съм качвала по време на нашата почивка. Така че ако ви е интересно, идете, последвайте ме, гледайте ги и ако имате някакви въпроси, пишете ми, винаги съм на среща. Ще се видим в следващото видео, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте! Чао!